Ох, здравейте! Завърнах се най-накрая. Амстердам, между другото, доста време си говорим за това, за ваше съжаление. Може би ще си говорим още малко и днес, но първо искам да обърна внимание към една много готина кампания, която измислихме за Gaming Nights. Тези фуарчета, вероятно, ще ги виждате насам-натам. Ако доведете 4 приятели на Gaming Nights, то вие ще влезете безплатно, а всяко едно такова влизане безплатно всъщност ви даваш по един шанс и да спечелите голяма месечна награда от Viva.com, дали ще е новия iPhone, примерно, или нещо такова. А, от PlayStation! Значи, Роро, да внимаваш. Значи от PlayStation, дори, не знам, за геймерите още по-добре. И така, значи, както казах, това го оставям сега на страна. Много слушахме за Амстердам, много слушахме за Амстердам Dance Event и така наблюдавам, че като кажа Амстердам Dance Event, и хората си мислят, че става въпрос за някакво парти, което се случи в Амстердам. За една вечер всичко точно, всичко приключва. Моите колеги от Next TV всъщност също много ме разпитваха, тъй като и те не са запознати. И тук за мен, изненадващо, по време на музикалния сегмент, виждаме нашия глава на e-спорта и нашата прекрасна Нора, които точно това искаха да разучат малко повече за Амстердам Dance Event. Разбрем, какво по дяволите е това? Какво по дяволите е това, нали така? Двама такива хорица като нас, кое е най-важното от това event? Значи, Амстердам Dance Event е събитие, което събира, тази година събра 365 000 човека, над 2000 диджея, над 1000 събития, всъщност 1001 събития, така се получи. Това са микросъбития в голямото събитие и просто са под общата шапка. Да, ето Чичо Армин го гледаме в момента на екрана, който всъщност е номер едно транс диджей в света, но не и като цяло в света, след малко ще поговорим и за това. Да, значи Амстердам Dance Event е, да го погледнем като E3-то на музиката. Отиваш там, по цял ден, от сутрин до вечер, има многобройни лекции, конференции, артисти, менеджери, всякакви хора, които са замесени в музикалната индустрия, които представят всякакви неща. Смисъл, де-факто това е полезно и за професионалисти, които трябва да научат. Това е мястото за тези професионалисти всъщност. Ако искаш да се развиваш в тази индустрия, било то като PR, било то като DJ, било то като продуцент или каквото и да е нещо свързано с музиката, това е място, на което трябва да отидеш. В смисъл, това са казва, хората, че, всичко казва, че, е там. Като E3, значи ли, че и някакви нови неща, смисъл, абсолютно, нови сетове, нови технологии. Алкови. Особено марки като Pioneer, с които предполагам много от вас сте запознати. Най-новото от технологиите в музикалната сфера, това нещо се представя. Имаше една такава огромна зала, в която влизаш и просто можеш да ги пробваш всички тия неща, да си тъкаш и да ги тестваш, супер цветни и готини, аз нищо не разбирам от тях, де. А сцената отворена ли е към нови изпълнители, които се опитват да пробият? Абсолютно. AD има част, която се нарича всъщност AD University, която е именно за изграващи артисти. Има изключително много такива конференции и лекции за хора, които искат да се, в смисъл, дори техническа част. Мислим, има уркшопи, в които сядаш с професионални диджеи от тип Карл Кокс, сяда до тебе в едно студио и почва да ти обяснява за всички тия неща. Аз се сещам, между другото, като бях направила ревюто на Амстердам Dance Event, имаше хора в Twitch, които малко ми се разсърдиха заради това, че казах, че 350 евро са жълти стотинки в сравнение, примерно, с Tomorrowland, за който даваш 250 евро за 3 дни партии, нищо друго. Да, едното е по-скоро да се научиш. Абсолютно. Да, нещо, това е изключителна инвестиция. Забелязах, между другото, че много добър познат диджей български, диджей Диас, той също беше там, така че явно и той имал някакви срещи в такава среда. Но такива неща извън музиката, нали, конкретно да говорим за музиката, имаше примерно състезание за готвене с диджей. Имало е състезание по готвене, да, с диджей, които готвят, и диджей, които са жури. Сет Рокстър всъщност носи короната вече трета поредна година за това нещо, а тази година един от участниците беше Карл Кокс. Yeah. Мога да си представя как на това събитие много хора изведнъж съмнително огладняват и трябва да си приготвят нещо за това. Направо, аз много бих, аз тогава бях на друго събитие, но много, аз бих отишла такова да гледаш. Ти пробвала пържолата на Карл Кокс. Да, примерно, да. Други интересни неща. Както може би някой от вас знаят, Армин Ван Бюрен предстои да издаде нов албум, който всъщност ще излезе в четвъртък, ако не се лъжа, нещо такова. Тази седмица, която идва. Направиха едно изключително шоу. Нали, джетски, мисля, че това нещо, което
хвърля така с струя от вода във въздуха. Как се казва това нещо? Не съм сигурна точно. Аз съм болен и кашля на живота. Да, смисъл, те са едни... слагат ти го на краката и ти стрелва с вода във въздуха. И можеш да правиш всякакви пируети. Не се сещам как се казва. Безобразно е. Просто е лудница. И това нещо го бяха направили на един от каналите в Амстердам. Едно такова шоу и така му представиха първото копие на неговия албум. Амстердам Dance Event е мястото всеки един артист и не само да покаже най-доброто, което предстои. Това е мястото, където правиш премиерата на всичко. Както на E3, най-новите заглави в гейминга излиза тогава. Между другото, аз се сетих, бях на една конференция, PlayStation, Ubisoft, Microsoft и Xbox. Говореха за музиката в средите на гейминга. Те също са отворени към нови артисти, които продуцират, всъщност да изпращат музиката си и тя да използват за, и да я използват за игрите. Много готино. Там малко и гейминг вкарахме артисти, там. Които всъщност пробиват чрез видеоигри. Абсолютно. И там са страшни пари. Добре, да кажем, на E3 там можеш да намериш всякакъв тип игри. На Амстердам Dance Event по същия начин ли? Всякакви жанрове музика ли има или са ограничени до някакви... Ами той е фокусиран повече към електронната музика, включително хардстайл, нали, транс, хаус, техно и така нататък. Но от миналата година на сама, ако не се лъжа, вече влиза и хип-хопа. По принцип в Амстердам се провеждат и конференции за поп и рок, но те са под друго име, което ще излъжа. Не съм баш това събитие, но има и нещо специално. Другото, което е в рамките на Амстердам Dance Event се провежда Амстердам Music Festival, което е събитие с 65 000 човека, което е на стадиона на Аякс. Ох, горкия бил! Някаква водичка, ако да, представете ли си 65 000 човека на едно място на стадион, парти на стадион. Всички са виждали парти в зала, парти на всякакви такива неща. Така. Тази година DJ Mag, което е най-реномираното списание в света за електронна музика и за всякакви такива DJ култури и така нататък, избраха и това да бъде мястото, на което да се анонсира и новият номер едно DJ в света. Както знаете, последните две години това беше Hardwell, преди това тази... това номер едно място е било заето от хора като Тиесто, Пол Ван Дайк, Карл Кокс, Джон Дигуит и така нататък. Аз за щастие имах късмета всъщност да интервюирам точно деня преди да бъдат анонсирани като новите диджеи номер едно в света. Именно Димитри Вегас и Лайк Майк, хората, които общо заето просто изгърмяха от появата си на Tomorrowland. Те са незаменима част от Tomorrowland вече няколко години настам, правят химна на Tomorrowland, което е, може би, най-мечтаното. Да, дори вие сте го слушали. И така, имах възможността да си поговоря с Димитри Вегас, Лайк Майк. Аз, между другото, подозирах, че те ще бъдат номер едно. Загаднах им го. Може да забележите и реакцията му, когато споменавам, че ще бъде един заед уикенд. Така че насладете се. Това са Димитри Вегас, Лайк Майк и всъщност само Димитри Вегас. Лайк Майк беше заед да пуши цигари отвън пред лодката. Така че, ето, вижте интервюто, но ще има и още по-натам.